гледаме телефон за някакви доктори. Оттам излиза някакъв доктор и започва да изброява. Сърди ви косата, молят ви очите. И започва да изброява всеки такива думи. Тя нещо пъти на мен. Край, това е! Запивам вечерта и се събудим сутринта. Или обратното, не знам, аз след това ще да си окупа това лекарство. Разбирате ли каква тъптия е? Имам много тъпи въпроси, казвам. Говорим си с жена ми по телефона и пак викам, абе, добре коте, ай коте, чао коте, супер коте. Сега ще се намери някой да ме пита, ти жената ли говори? Не бе, с котката говори. Една сямка към чинка да говори, само се обажда. 5 пъти на ден да се подигава. Или па следващия тъп. Още на първата ни среща, аз се оказах като шампион на тъпия въпрос. Отивам там, запалил съм цигара, пуши си и тя ми казва, скъпи ти пушиш. Изпращам димни сигнари на моите имена.